Да, в момента първият джип е при мене и се спускат таблетки. Да. Ами на 50 метра 100, не повече. Ами ще видим, да, тук е много интересно. Ами да, опъват едни лебедки, няма къде да закачат в момента. Да. Добре, тук е интересно със сигурност. Много че му дава това донер, не мисля. Добре, че навигатор му само леко, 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 леко. Пази джипи, пази джипи, леко, леко, леко. Ами, не, само. Обучава това една. Бо? Ти
Как ты полюбил? Ну, вот и в том, что все, что...